Идеята едни от най-натоварените шосета у нас да станат нови магистрали вече се движи по пътя на осъществяването с помощта на оперативна програма «Транспорт» и «Транспортна инфраструктура». Най-усилено върви проектната подготовка последните обекти – автомагистрала Черно море, която трябва да свърже Бургас с Варна, отсечката от Русе до Велико Търново, която е част от Европейски коридор номер 9 и свързва Финландия с Егейско море. Усилено се работи и по нов магистрален път, който да свърже Дунав мост 2 с Видин през Монтана до Враца, отсечка, която е част от Източно-Средиземноморския коридор, заедно с доизграждането на лот 3-2 от автомагистрала Струма. От тези 4 проекта всичките са автомагистрали. Тук искам да кажа, че автомагистралите са гръбнака на пътно-транспортната мрежа на една държава. И ние с средства по оперативна програма «Транспорт» през миналия програмен период 2007-2013 година изградихме над 300 км магистрали, с което удвоихме магистралната мрежа в България. Усилено тече и работата по лот 3-2 от автомагистрала Струма, който е и най-сложният участък от цялото трасе. Проектът предвижда там разделяне на двете платна на магистралата, като едното платно минава по същество, дясното, така наречено дясно платно, това е от София, посока Кулата. Ще бъде по съществуващия към момента път, който ще бъде рехабилитиран. А лявото платно от Гърция и от Кулата към София ще бъде изнесено силно на изток. Значи ще се направи и обход на град Кресна в източна посока. Предвидено е и изграждане на съвременна интелигентна система, която да следи и контролира трафика. Там ще бъде изграден такъв център, който ще контролира движението по всичките лотове 1, 2, 3, 4 на автомагистралата. По принцип автомагистралата е най-безопасният път и тя се строи по стандарти за европейски стандарти за безопасност на пътищата. Безопасността по новите магистрали остава водеща в проектирането им. Знаете, че наистина има много пътно-транспортни произшествия, както в участъка около Бяла, така и долу в Кресненското дефиле. Затова това са нашите най-приоритетни проекти за изпълнение, защото това от една страна ще подобри свързаността на Румъния, България и Гърция, и от друга страна обаче намаляването на пътно, най-вече намаляването на пътно-транспортните произшествия и подобряването на екологичния климат. Чрез изграждането на тези 4 обекта магистралите у нас ще нараснат с повече от 300 км, което ще гарантира по-комфортно и безопасно придвижване.